Паранормалните изследователи Ед и Лорейн Уорън са свързани с някои от най-известните и страховити свръхестествени събития. Ед издъхва през 2006 година. Той бил самообучаващ се и самопровъзгласил се демонолог с обширни познания в сферата. А Лорейн е ясновидка и в момента управлява прочутият окултен музей, където през годините си са съхранявали прокълнатите предмети от свръхестествените събития. Заедно през живота си те са натрупали многобройни ужасяващи събития, някои от които вече сме виждали на големия екран. А днес ще разгледаме по-отблизо някои от по-интересните им случаи с днешната топ 5 най-страшни случаи, разследвани от Ед и Лорейн Уорън. Приятно гледане! Номер 5. Анабел. Анабел е най-забележителният предмет в музея на семейство Уорън. Първоначално тя е била закупена от майка, търсеща подарък за рождения ден на дъщеря си. По това време Дона е била в колеж и споделяла апартамент с съквартирантката си Анджи. В началото рожденичката харесала куклата и я занесла от дома си. През следващите няколко дни обаче Дона и Анджи започнали да забелязват странни неща, свързани с куклата. Тя сякаш сама се е движила из къщата. Никога не е била намерена така, както е била оставена. Не след дълго започнали да се появяват странни послания, написани на хартия с детски почерк. Разтревожени, Дона и Анджи извикали и медиум, който им казал, че куклата е била обладана от малко момиченце на име Анабел, което е било загинало преди няколко години в настоящето им жилище и че Анабел харесал момичетата и искал да остане с тях. Момичетата са се съгласили, но за техен ужас скоро разбират, че всъщност Анабел не е тази, за която се е представяла. Една вечер техен приятел на име Лу останал да пренощува от тях, но нещо го кара да се буди посред нощ и тогава забелязал куклата до него. Сякаш се е движила. На сутринта Лу се събужда с рани и изгаряния по цялото тяло. След тази случка Дона потърсила помощ от свещеник, който ги запознава с семейство Уорън. Те откриват, че куклата изобщо не била обладана от дете. Вместо това, демон я е манипулирал, опитвайки се да се доближи до момичетата в опит да обладае едно от тях. Номер 4. Преследване на Смърл. Между 1974 и 1989 година двойка на име Джак и Джанет Смърл, живеещи в западен Питстън, с Пенсилвания, твърдят, че демон обитава от дома им. Джак и Джанет започнали да стават свидетели на странни събития, като силни звуци и лоши миризми. В продължение нещата са се влошавали. Кучето им е било ударено в стената, дъщеря им е била бутната надолу по стълбите, а Джак твърдял, че е бил физически тормозен от демона многократно. До 1986 година семейството не се е оплаквало на никого, но след това вече няма как да си замълчат. Техните доклади са били доста обезпокоителни. Ед претендира, че е виждал тъмна фигура в дома, температурата рязко спадала. Демонът даже им е оставило съобщение, написано на огледалото, което гласяло "Излез". До 1987 година нещата леко поутихват. Джанет споделяла, че все още чувала странни звуци и понякога виждала сенки. След като Смърс напускат къщата, новата собственичка споделила с репортери, че не се е сблъсквала с свръхестествени събития, докато е живяла там. През годините преследването на семейство Смърл е привличало голямо внимание от пресата, като са се пораждали и множество съмнения относно разказите. Номер 3. Семейство Перън. Ако сте гледали първата част на заклинанието, случаят на това семейство ще ви се стори много позната. През януари 1971 година семейство Перън се преместват в стара фермерска къща с 14 стаи в Роуд Айланд. Не след дълго семейството започнали да забелязват странни събития, като шумове и липсващи предмети. Момичетата започнали да забелязват странни и тъмни сянки, повечето от които бяха безобидни, но някои по-агресивни. За всеки изминал ден нещата са се влошавали. Семейството започнали да усещат отвратителна миризма на гниеща се плът, а понякога леглата буквално са летели във въздуха. Каролин проучила къщата и открила, че в нея се е крила ужасяваща история на хора, които са умирали от загадъчни обстоятелства. Установява се, че къщата е била обладана от дух жена, която е живяла в имота в средата на 18 век.
Тя е била сатанист и по някакъв начин е била замесена в смъртта на дете от съседната къща. Лоренс посещавали фермата няколко пъти и веднъж Лорейн е провела сеанс, чрез който можела да осъществи контакт с духа чрез обладаване на Каролин. Поради финансово затруднение семейството се е наложило да напуснат къщата през 1980 година и от тогава преследванията престават. Номер 2. Полтергайстът Енфилд. Историята на Енфилдския полтергайст се проследява във втората част на заклинанието. През 1977 година семейството на Ходжсън, което е живяло в Енфилд, Англия, започнало да вижда и чува странни неща в дома си, включително и поместващ се скрин в една от детските спални, а играчките често са били намирани висящи във въздуха. Веднъж семейството се е наложило да викне полиция поради силни почукващи звуци, мислейки, че някой иска да нахлуе в къщата им. Когато полицаят дошъл, е станал свидетел на стол, който се е издигал във въздуха и се е движил по пода само. Ситуацията наистина започнала да привлича внимание. След като Лоренс се захващат с разследването, се явяват, че в къщата има демонично присъствие. Докато филмът изразява почти екзорсизъм, историята на реалния живот е съвсем различна. 2 години след началото на ужаса, събитията внезапно спират. Номер 1. Емитивил. Емитивил и до ден днешен е прочут със странностите, ужасите и преследванията от духове. Емитивил е истинско място на около 30 мили извън града Ню Йорк. А през 1974 година 23-годишният Роналд Джей Дефео Джуниор убил цялото си семейство докато са спали. 13 месеца по-късно ново семейство купило къщата. Семейство Луц се изнася 28 дни след това. Те твърдяли, че къщата им е била обитавана от зъл дух. След първата им нощ там, семейството доста често са се впускали в спорове. Дъщеря им Джуди даже е прекарвала цялото си време в игри с въображаем приятел със същото име Джуди. Скоро започнало да се разпрострират ужасни миризми и започнали да се появяват черни петна върху различни повърхности. Мухи започнали да се появяват на една от горните стаи, които е била предназначена за шевна стая. Бащата Джордж Вудс всяка нощ се е будил в 3 часа и 15 минути. Часът, в който е било извършено убийството. Отношенията в семейството започнало да се влошава още повече. И в крайна сметка семейството решило да напусне къщата. 20 дни след като семейство Луц напуснали къщата, семейство Лорен са били извикани да направят разследване. По време на разследването Ед е бил избутан на пода, а Лорейн е получавала привидения на мъртвите тела на семейство Дефео, положени на пода в къщата. По-нататъчно проучване в къщата разкрило, че по-рано къщата е била използвана за практикуване на черна магия към началото на 20 век от Джон Кетчъм. Изследователите заловили и образ на момче, което се е взирало към тях на втория етаж на къщата. В крайна сметка, семейство Луц продали къщата и някои от вещите си на Лорен и са се преместили в Калифорния. И така, приятели, това беше всичко за днес. Мислите ли, че тези събития наистина са се случвали? Пишете долу в коментарите. Сега е ваш ред. Всичко необходимо ги има долу под видеото и ако споделите, ще бъде супер. Тук можете да се абонирате. Тази класация от миналия път, а това видео може да ви допадне. Чао и до нови срещи!